Днес сме с Петя Велковска от Археологически музей в Хисаря. В началото на април те имат едно страхотно събитие с сериозна кулинарна насоченост. Здравейте! Радвам се да мога да представя нашият античен фестивал Диоклетианополис – Кръстопът на времето. Провеждаме го началото на април, 4-6, по време на априлската ваканция. Представяме с 70 участника от антични и исторически сдружения начина на живот по време на античността и по-конкретно Римската империя. Хисария е един от най-запазените като археологически обекти резерват, така че за всеки, който не го е посещавал, това е едно пътуване назад във времето. Всъщност хората, които ще дойдат, ще могат да видят много интересни ястия, гозби, храни, които датират още от античността и от римското време по нашите земи. Да, интересен и любопитен факт е, имаме античен мастер-шеф Апиций, написал 10 кулинарни книги и всъщност успяхме да се домогнем до някои от неговите рецепти, които са адаптирани и получихме така добра подкрепа от местния бизнес и ще има участници майстор-готвачи, които ще приготвят от тези антични рецепти. Всъщност в Хисаря има много и то добри ресторанти. Техните майстор-готвачи ще дойдат и ще сготвят римски и антични рецепти. Мога да дам някои примери. Форми по александрийски, прасенце по градинарски, римски кюфтенца по сотия. Интересен факт е, че черният пипер, който присъства днес на всяка трапеза, за него по това време са водени 500 години войни и всъщност и тогава черния пипер е била много предпочитана подправка в античността. Какво са яли хората всъщност преди повече от 2000 години? Месото било ли е популярно? Някакви зеленчуци? Тогава новия свят, храните от новия свят, Америка не е открита и те не съществуват. Така че са наблягали много на месо, като интересното също е, че по тяхно време месото от домашни животни е било по-скъпо от дивечовото месо. Рибни ястия също, както и много плодове. И разбира се, всичко това съчетано с ломайното тракийско вино, като тук не мога да не спомена, че тракийското вино, в случая ние имаме емблематичната изба Старосел и тяхното тракийско вино тогава е било протоколното вино на Римската империя. Първото протоколно вино на Рим. Ние си говорихме, че всъщност военачалниците, хората, които са били в високия елит, те са имали изкусни, интересни ястия, но и простолюдието, обикновените хора не са били по-различни от нас в момента. Да, бързото хранене също не е открито от нас. Всяко съвременно нещо е добре забравено старо, както казват. И тогава в забързанието ежедневие, те са работили също много. Простолюдието по това време са се хранили с на бързо хранене. Имали са си техни бургери, кълцано месо с яйце. Вече за императорите там нещата са по-различни. Както знаете, самата Римска империя обхваща много континенти, много различни територии, както и векове, така че са имали достъп до различни подправки и съставки от тогавашния известен свят. Много от императорите са си имали собствени ферми за оклюви, например, и за тях е имало един доста добър състав готвачи, които са им приготвяли храната. Като самото хранене при тях е било ритуал. То започва с миене на краката, но за повече подробности ще присъствате и на първата вечер на откриването на фестивала на 4 април, когато ще направим специално спектакъл, който ще представя начина на хранене в Римската империя и по-конкретно сме го кръстили Триклиниум и Арфо. Цялото събитие под надслова Вие гастрономика Романа. Който иска да се потопи в римското време, а не само в времето на обичаите и на външността, но и на кулинарията, е добре дошъл в Хисаря от 4 до 6 април, когато ще бъде хубавия техен фестивал. Благодаря.